Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Отворили еврорезолюцията за България, кутията на Пандора. Къде се срещат и къде се разминават битката за промяна и партийната дисциплина? Говори евродепутатът Радан Кънев. Как ще гласуваме след промените в изборните правила? Бяха ли необходими и какви рискове крият? В студиото председателят на информационно обслужване професор Михаил Константинов. След ярки дискусии и опити да се вкарат едни текстове за сметка на други, европейската резолюция в подкрепа на протестите и законността в България е факт. Инициаторът ти, евродепутатът Радан Кънев, е тук. Здравейте! Здравейте! Вие сте инициаторът, заедно с подкрепата на Елена Йончева и на дискусията, и на резолюцията. И на още много колеги след това, разбира се. Каква беше целта и постигнахте ли я? Да. С една дума, да. Това е един голям успех за българските граждани. Не за български политици, не за български партии, а за гражданите в България. Най-важните теми, които още от моя устен въпрос към президента на Европейската комисия бяха поставени. Състоянието на правосъдието и прокуратурата. Състоянието на медиите в България. Нивото на корупцията. Начина, по който се използват европейските фондове. Конкретните скандали, като основния пример е случая Росенец, но са изредени още много конкретни неща. Всички тези неща влязоха в фокуса в най-важните текстове на резолюцията. Ясната подкрепа за правото на българите да искаме да живеем в държава, в която законността е над всичко. В държава със свободни медии. В държава със свободна стопанска инициатива и без корупция. Всички тези текстове бяха изнесени. Категоричното настояване правителството, мнозинството в България да се съобразяват с препоръките на Венецианската комисия и на Европейската комисия, да осигурят отчетност и контрол на прокуратурата, за да не може тя да бъде чадър за едни и бухалка за други, за да не бъде превзета от мафията. Всичко това е ясно изразено по един много категоричен начин и с една много голяма политическа подкрепа, която включва на практика всички групи в Европейския парламент. Това е успех за всички български граждани. Господин Кънев, на всичко това обаче, което вие казвате, на тези критики, управляващите казват, ние изпълняваме препоръките на мониторинговия доклад, който България получава. Отчитат се похвали и напредък, казват управляващите, има създадени антикорупционни органи, сочи се КПКОМПИ и дейността, Европейската прокуратура е приоритет, казват управляващите, цитират Венецианската комисия, както и вие преди малко, те цитират като Библия и казват, че спазват всичко. Само, че казват, нашите опоненти не ни го признават. Не го признава и целият Европейски парламент. Дали това е мнението наистина на Европейския ролята парламент? Ролята на една такава дискусия, ролята на един такъв дебат, на една такава резолюция е включително и това. Да упражни натиск, да мотивира управлението, наистина да започне да си изпълнява обещанията. Това ли смятате, че сега ще стане? Ще се стреснат управляващите или какво? На колегите си в Европейския парламент. Че тези обещания, които в момента властта в България дава, под натиска на този дебат, на тази резолюция, те са дадени преди 10 години същите. И по тях дълго време не се е случило нищо. За един много кратък период имаше напредък. Той беше прекършен от коалицията ГЕРБ и ДПС през 2015 година, когато Христо Иванов подаде оставка, ние излязохме от властта. И от тогава насам, от 2016 насам, има един очевиден регрес и резолюцията отразява този факт, че има много ясно отстъпление от малкото, което през годините е постигнато. Но резолюцията няма правни последствия, нали така? Разбира Вие се, какво очаквате, че ще се случи от тук нататък? Тя до какво ще доведе според вас? Ще укрили ли протестите повече? Ще промени ли по някакъв начин електоралните нагласи? Ще стресне ли управляващите? Какво смятате, че ще се случи? Не трябва да мислим за подобен дебат през призмата на нашите избори. Нашите избори са наша работа, електоралните нагласи са работа на политическите партии, които се явяваме много скоро на парламентарни избори. В голяма степен какво ще се случи, наистина е въпрос от нашите собствени български политически действия. Дали ние ще създадем парламент, в който има реформаторско мнозинство?
Дали ще бъдем способни да изградим правителство, което да не е като сегашното, да не е заложник на мафиотски интереси и уплашено във всяка своя стъпка да угоди на мафиотски интереси. Като виждате към момента електоралните нагласи, какви са ви очакванията? Затова казвам, има неща, които са наша работа, неща, които Европейския парламент не може да свърши. Естествено, че ролята на българския избирател е определяща. От гледна точка на сегашния политически пейзаж, аз нямам никакво съмнение. Резултата на демократична България ще определи облика на следващия парламент. Добре. И този парламент ще трябва вече да сътрудничи. Тук говорим за процес на сътрудничество, на подпомагане. Да сътрудничи с европейските институции, за да изкорени пороците на българската правосъдна система. Ама отвън ли някой трябва да ни свърши тази работа? Вие на няколко пъти казахте, това е успех. Само че други казват, не, това е показване на мръсното ни бельо навън. Това помага ли за България, наистина, според вас? И наистина, тук трябва да отговорим на един глобален въпрос. Много важен. Това е резолюция срещу България ли е? И дали политиците, които са предизвикали тази резолюция, които са я подкрепили, работят срещу България в Европа? Дали клепат България пред чужденците? За да отговорим на този въпрос, трябва да знаем няколко неща. Първо, чужбина ли е Европа? Моят отговор е категоричен. И аз съм го дал в кампанията си за евродепутат и Демократична България като формация го е дала в тази кампания. Не. Европа не е чужбина. Европа е една общност, от която ние сме част. Искаме да бъдем достойна част. Но Европа ли трябва да свърши нашата работа? Място. Нашите дела не са България ли български сами да ги решаваме? България ли критикува тази резолюция? Ако България е Иван Гешев, ако България е Делян Пеевски, ако България е едно правителство, тогава можем и така да го разглеждаме. Моят отговор обаче е категорично обратно. Не, това е резолюция в подкрепа на България, в подкрепа на българските граждани срещу злоупотребите на власт. И тук наистина е много важно, защото аз съм депутат в Европейския парламент. Това е резолюция на Европейския парламент. А да си отговорим на въпроса какво е Европейския парламент. Какво всъщност означава парламент? Ами, вижте, от 1000 години насам в някои европейски държави. От 1000 години парламентът има две основни функции. Преди законодателната, много преди да има право да кове закони. Да пази гражданите, да пази градовете, семействата, бизнесите от произволите на властта, добре, от злоупотребата с власт. И на второ място, да пази парите на гражданите, да следи дали се харчат правилно или се крадат общите пари. И Европейския парламент свърши точно тази работа. Той доказа себе си пред българските граждани като истински наш, защото той е наш, той добре, не е чуш. Господин Кънев, наш парламент. Разбирам логиката ви. Може ли тогава обаче да ни обясните как текстове, свързани с Истанбулската конвенция, за която Конституционният съд каза, че противоречи на българската конституция, се оказаха в тази резолюция, която вие казвате, че касае правовата държава, върховенството на закона, работи или не прокуратурата, зависима или не е съдебната система и всичките тези примери, които се изреждат. Как, наред с всичко това, което казвам, попадат текстове, които касаят Омо и Линден? Впрочем, за да бъде ясно, вие сега как гласувахте? Мисля, че всичко, което касае Истанбулската конвенция, сте гласувал за да останат тези текстове. Ще а за Омо и Линден как гласувахте кажа, тези текстове? И по двата въпроса, защото те са много различни. Двете формулировки са много различни. Първо, да кажа, че това е начинът, по който работи Европейския парламент. Тоест, това е цената, която трябваше вие да платите, за да получите подкрепата ли? По всички възможни резолюции, всяка отделна група, често пъти всяка отделна национална делегация си има някакви въпроси, които държи да включи в текста, смята за важни. А в случая става дума за два различни текста. Ма това не е автогол, извинявайте. За мен не. Но ще ви обясня защо. Кое не е автогол? По отношение на текста, който включва Истанбулската конвенция, аз го подкрепих. Подкрепих го по две причини. Първо, защото аз смятам, че Истанбулската конвенция като посока, като задача, като цел, в огромна степен като съдържание, е един документ, който е полезен, отговаря на проблем, много тежък, който ние в България имаме. И вижте какво казва този текст. Той казва, след изключително негативния дебат в България, пропагандния дебат за Истанбулската конвенция, се забелязва, и това е факт, за съжаление, задълбочаване на проблема по нейния предмет, т.е. домашното насилие, насилието срещу жени,
в България се увеличава. Вашата позиция я познавам още когато се разгаряше тази дискусия. Кажете, моля ви, за другия. На конкретния текст той е много добре формулиран. Кой? За Истанбулската конвенция. Той отчита конституционното решение на България. Ако друг път, заради наличието на решение на нашия конституционен съд съм се въздържал, сега благодарение на добрата юридическа формулировка, спокойно и уверено съм гласувал за. Да минем на текста, който подчерта в малките букви, споменава О, мой Линден, който ме питаха дали сме пропуснали. Аз със сигурност не пропускам малките букви в правни текстове. Аз съм гласувал против този текст. Имаше такава поправка той да отпадне. Гласувал съм да отпадне. За съжаление, не мина. И все пак, тук искам много ясно да кажа, защото аз слушам последните два дена страшни глупости, а току-що във вашия ефир ги чух от българския премиер. Не може премиера на една държава, къвто и ще да е, да разпространява фалшиви новини. Кое е фалшива новина? Няма македонско малцинство в резолюцията. Не е споменато така. Имаше такова предложение. Начин, да. Благодарение на изключително стегнатите общи усилия на всички български евродепутати, то беше зачертано и не присъства. Тук трябва да се отдаде дължимото на всеки. И на ВМРО, и на БСП, и на ГЕРБ, и разбира се на мен като депутат пак от ЕНП, от Демократична България. Няма македонско малцинство в тази резолюция. Няма го благодарение на нашите усилия. И това нещо да се каже буквички? Ясно. А малките буквички? А по отношение на решението на Европейския съд на правата на човека, който е отсъдил, че България погрешно е отказала регистрация на организацията О, мой Линден. Това решение съществува. Ние трябва да си даваме сметка, че то съществува по няколко причини. Първо, явно България не си е свършила работата в Страсбург. Тя не е защитила българския независим съд, който напълно правилно отказал регистрация на О, мой Линден. Това е организация опасна за българската национална сигурност. Това е организация, която се ръководи от белградските, може би дори от московските служби, с цел да вгорчи отношенията между българи и македонци, между братовчеди от двете страни на границата. Много правилно нашия съд е отказал тази регистрация. Но след това, когато сме отишли в Страсбург, когато е организирана защитата на България в Страсбург, тя се е провалила, извинете. Тя не си е свършила работата. Казват колегите в парламента, има решение. Ние можем ли да кажем, няма решение? Ние гласуваме против това решение да се цитира. Съжаляваме, не мина, гласувахме всички против него. Остана този текст. Само, че това решение е реалност и ние трябва тук, вътре в България, да си дадем отговор на въпроса, защо България не си е защитила националния интерес в Страсбург, защото това е било българското правителство, което организира тази защита. Разбрах. Българският съд си е свършил работа. Разбрах, но изпълнителната власт се е провалила и то тежко. Разбрах тезата ви. Моля ви да отговорите и на другите критики. И в момента, извиняйте, ама още веднъж да кажа. Не може сега нашите политици, управляващите, да дават кос на най-ретроградните сили. Но те смятат, че вие така сте дали кос. Ама как? Ние, кога сме казали ние? Аз излязох още първия път и казах, македонско малцинство не е имало. Добре. Няма и няма да има. Разбирам тезата ви. Сега управляващите от дребни политически сметки, за да омаловажат тази резолюция, която е съсипваща за тяхната собствена злоупотреба с власт, в момента на преговори между нас и Северна Македония повтарят тези опорни точки и през най-жълтите си медии ги лансират, че тая резолюция признава. Ами не признава. Вижте, и няма да има такава резолюция, която го признава. Тяхната критика точка към въпроса. Вас звучи по абсолютно същия начин, но с обратен знак. Те казват, че вие сте влезли в съюз с БСП само и само за да уязвите това правителство. Сте готови на безумия. Цитирам. Включително и това, което казва, че е автогол, позволявайки подобни текстове в момента да влязат в тази резолюция, точно в този момент, който вие в момента визирате. Но ви моля да коментираме и нещо друго. Не, разбрахме ви тезата. По-добре би било да го няма този текст, всички сме на това. Добре. Моля ви да коментирате много бързо и другата критика, че отпаднаха текстове на евродепутати, които са от управляващите. В този смисъл, беше ли използвано върховенството на закона като партиен инструмент? Тук визираме текстовете, които отпаднаха, които се препращат към различни случаи, свързани с президентството, съветниците на президенти. Всички тези отпаднаха. Да не губим време, знаете за какво говоря. Зрителите ни също. Да. Бърз отговор ви моля на това. Много политика, включително партийна политика, има в тези дебати. Естествено. Това нещо се случва. Има го и отляво, има го и отдясно. Това беше един от
недостатъците и на дебата и на резолюцията, защото в никакъв случай перфектна резолюция няма, тази също не е перфектна. Не искам конкретните 35 изменения, аз съм ги анализирал пред моите колеги от ЕНП. Въпросът е, беше ли употребено една ваша идея за партийни, като партийни инструменти, партийни цели от другите групи? Имаше такъв елемент и тук искам да подчертая нещо, което подчертах пред колегите от ЕНП и не случайно убедих една значителна част от тях да не гласуват по партийната дисциплина, да се върнем на така, името на анонса на вашето предаване, а да гласуват по съвест, свободно, в полза на българските граждани. А трябваше ЕНП да бъде много по-активно. Знаете ли, аз поставих въпроса пред ЕНП преди 3 месеца, преди да задам писмения въпрос до госпожа фон дер Лайен, преди да съберем подписите заедно с Елена Йончева, аз поставих първо въпроса пред моите колеги от ЕНП. Им казах, ако искате да сте полезни на България, ако искате дългосрочно да останете, да останем влиятелни в България, ние трябва да сме активната страна. Ние твърдим, че сме партията на върховенството на закона. Само, че кой сте вие, господин Кънев? Защото ние виждаме как господин Вебер излезе и защити ГЕРБ и правителството. ЕНП защитиха ГЕРБ, а на вас ви казаха да мълчите и не ви дадоха думата да си изкажете. Не можа дори да удържи единството на групата. Вижте, аз познавам тази група вече. Има разцепление на групата или има промяна в отношението на ръководството на групата към ГЕРБ? Вървим към финал, моля ви за Брюсел. Има много голяма промяна в отношението на депутатите в групата към България. Много по-ангажирана. И има един резултат от гласуването, който показва, че цели национални делегации, Полша, Словакия, Чехия, Белгия, колеги от Холандия, всички шведи, всички финландци, всички тези хора отказаха да подкрепят партийната линия, защото видяха, че в България има проблем и не могат да кажат на черното бяло. Поставяйте самия факт, че не ви дадоха думата на вас. Казаха ви, че няма да се изказват и това е партийно решение. Не ви ли обиди? Не. Това е политическо решение, такива се взимат всеки ден. А в конкретния случай ми направи много голяма услуга, дали поради изключително лошото качество на предаването или защото писменото слово все още има своята сила, но моето писмено изказване, в което изложих позициите си, до момента е прочетено от стотици хиляди българи и хиляди хора в цяла Европа. Радан Кънев, часове след като беше приета тази спорна резолюция и след гореща дискусия в Европейския парламент, благодаря ви за това, че бях наш гост. Със сигурност ми останах още много въпроси. Следващия път ще ги задам. Останете с нас. Продължаваме след малко. Следващият ни гост е професор Михаил Константинов, математик, председател на информационно обслужване, активен наблюдател на политическите процеси у нас. Здравейте! Здравейте! Тази резолюция, за която преди малко говорихме с господин Кънев и коментирахме, има критика и за това, че в последния момент, 12 без 5, се променя изборното законодателство у нас. Това е една малко тъжна практика в България, но тук трябва да различаваме ясно промяна от промяна. В препоръките на Венецианската комисия, където се препоръча това да не се прави, се визират явно фундаментални промени в изборното законодателство. Като смяна на изборната система, смяна на изборния праг и така нататък. Начинът на гласуването, който е основният спор в момента, не влиза към фундаменталните промени. Така че да, в последния момент не е хубаво да се правят промени, но тези промени са периферни. Периферни, казвате. Въпреки това, обаче, не остава ли така усещането за желание за някакво? Аз все пак искам да продължа това нещо, с което започнахте с тази резолюция от вчера. Сега, не искам да бъда много груб, но резолюцията е едно тежко юридическо недоносче. Защо? То няма юридически сила, нали знаете? Да, това е обаче документ, който претендира да формулира юридически цели. Така, там съвсем правилно се говори за върховенство на закона. Това е императивно за една цивилизована държава, не само член на Европейския съюз. Но започва с призив да се нарушава конституцията. Да нарушавате конституцията на една суверенна държава. Вие къде го видяхте този призив? Призив да се директно се казва ратифицирайте Истанбулската конвенция. Написано е точно така. Така е написано. Ратифицирайте Истанбулската конвенция. Да се вземат всички мерки за ратифициране на Истанбулската конвенция. Това е написано. Това значи нарушете конституцията.
Ако те искат да въвеждат Истанбулската конвенция, трябва първо да променим конституционното решение, защото решенията на Българския конституционен съд имат силата на конституционни текстове. И това би трябвало всеки първокурсен юрист да го знае. Това, което е решил Конституционния съд, е част от Българската конституция. Така, в момента част от Българската конституция е забраната на Истанбулската конвенция. Взета с мнозинство 2/3 в този съд, при което искам да отбележа и много любопитен факт. Българският конституционен съд се състои от 7 мъже и 5 жени. Решението 8/4 за отхвърляне на конвенцията. И 5 жени гласуват против Истанбулската конвенция. Забележителен факт за българските конституционни съдийки, с които аз лично ги поздравявам. Но това е вече любопитният факт. Значи не може да тръгвате с призив за нарушаване на закона и да говорите за закона. Кой ние? Не, говорите. Добре, да уточним, че така. Говоря за този текст. Аз като го четох, освен че много се забавлявах, просто някак си оцених българските депутати. Аз мисля, че съм много така. Кое им оценихте на българските депутати? На българските депутати, на евродепутати, на обикновените български депутати. Какво им оценихте? Ами оцених, че техните глупави текстове, с които често се срещаме, по нищо не отстъпват от това, което правят европейските депутати. Сега ми давате повод да ви питам днес това, което видяхме в пленарна зала, как го оценявате. Спориха, караха се, отставаше... Значи, не съм чувал призиви за нарушаване на Конституцията. А декларацията вчера е призив за нарушаване на българската конституция. Аз се опитвам елегантно да ви върна към темата за изборния процес, да. За изборния кодекс, заради да която ви поканихме, въпрос, че да времето напред. Добре, да повторим нещо, което винаги сме казвали. В Европа такова чудо като машинно гласуване няма. Има. Ма това не може да ни е непрекъснат аргумент. Разбирате? Добре, кажете тогава, ако това не е панацеята, сега това ще ми кажете, машините не са панацея за честен изборен процес. Какво да направим тогава, за да се спре с това, аз ще кажа, усещане за нечестност в изборния процес? Вие, ако искате ме поправете и кажете, че не е само усещане, не знам. Да, той имаше едно усещане на друго, на времето е хубав филм. Значи, това, което се случва в България, е отвратително. Кое? Защото всеки скача срещу изборния процес и в момента доверието в този процес е сведено до нула. Ма кой е виновен за това? Професоре. Сега, да започнем ли с това как е организиран изборния процес в България? Във всяка секция има по един до двама представители на БСП. Не, в момента слушайте много внимателно. Слушам ви. 12 000 секции. Има към 15-16 или повече, може би 20 000 представители на Българската социалистическа партия. Те имат за задача да следят за честността на изборния процес и да не бъдат засегнати интересите на БСП. Както представителите на ГЕРБ имат същата цел, само че за ГЕРБ. Тоест така. Казвате, че изборните представителите, различните в изборните комисии, не си вършат работа. Значи, това ли не тяхната казвате? Функция... Или че не могат да я вършат? По някакви причини не я вършат. Какво повече да направи българската държава? Когато хората, които са изпратени там, не си вършат някой път работата. Ма умишлено ли не го правят? Значи, първо, нека да видим какъв е мащаба на това явление. Във всяка секция, в която има и наблюдатели, и представители на партии, на кандидати и така нататък. Това, което гледат тези, които пишат протокола, гласовете на партиите да са верни. Просто искам още да го повторя. Няма протокол, или почти няма протокол, където има сбъркан глас за партия, който определя изборния резултат. А отделно сумите ги бъркат. Пишат, че 2 плюс 2 е 5, като събират някакви числа, които нямат никакво отношение. Нарочно ли се прави всичко това според вас? Ами, представете си в София, 40 пъти връщаме една комисия. 40 пъти. Ама как си го обяснявате? Това имате толкова опит в изборния процес. Добре, да ви кажа тогава случка, без да казвам имена. Питам един мой познат, който е член на комисия, който ми се оплаква, че 5 пъти сме ги върнали. 5 е малко връщане. Средното беше 7. Казвам, чакай, бе, какво правите там? И той се оплаква. Казвам, много ни връщате. Шегуваме се. А защо казвам, ви връщаме ги? Ние излизат контролите. Аз казвам, защо не ви излизат? Ами ние забравихме да прочетем текста под линия. На протокола под линия пише, че А плюс Б трябва да е С. Те обаче не прочели това нещо и ние им излиза протокола. Сега всичките в комисията ви шести. Окус. И така... Еми факт. Аз говоря само с факти. Даже не ги коментирам. Какво ни казвате? Че някой не желае и умишлено се правят такива грешки или просто от, как да кажа, нисък професионализъм става това? Това са грешки, които почти във всички случаи не касаят изборния резултат. И не променят избраните депутати или там, всякакви, каквито избираме. А това, че в момента
Всеки, който му хрумне, псува изборния процес тук, защото иска да оправдае собственост си, политическия си провал. Това е съвсем отделна история. Не наричате желание за оправдаване на политически провал? Тези критиките и предупрежденията, които се чуват, че с промени на изборния кодекс в последния момент се цели служебна победа. Или това, че ще се създаде само хаос с това да се въведат и машини, и хартия на изборите. Нека да помислим, възможно ли е във всички секции над 300 души да останат само машините. 200 000 души в България не са докосвали компютър. Това са възрастни хора и избиратели. Ай сега да ги махнем от изборите. Значи, просто нека да бъдем обективни максимално. Ами тогава защо ГЕРБ гласува от машините? А това, защото да правиха миналата година, те си се вкараха в един капан с тия машини. Аз само това искам да ми отговорят. Кой им направи този капан? Или сами си го направих? Как ти падна в капана, не знам. Нека да отговорят на този въпрос. Защо в европейските държави това го няма? Още по-страшно. Където имаше, го махнаха. Нали, взимаме пример от Германия. И Германия е моделна демократична държава. И две световни войни сме губили с тях. Ние сме близки с германците. Те забраниха чрез решение на Конституционния съд машинното гласуване. Айде да им що го забраниха. Ама изобщо ли? Или посочиха конкретните машини, които са забранени? Посочиха конкретно защо го забраняват. Защото избирател не може да разбере какво става с гласа му. Това е написано. Защо да не може да разбере? Как ще разбере какво става с гласа му, когато гласува с машина? Ами то по същата логика, как ще разбера аз какво става с гласа ми, като в квадратчето сложах хиксчето и после, като някой дойде и не си прочете, както вие казвате, подчерта правилото, че А плюс Б равно на С, аз как да знам на хартия? От това правило изборен резултат не се променя. Искате да ни кажете, професоре, че в 21 век, където всичко вече е онлайн и живота ни е онлайн, вие ни казвате, че хартията си остава единствения начин сигурен за гласуване. В Европа има 700 милиона души населени. 700 милиона. От тях 5 милиона гласуват с машини, извинявайте. По-малко от 1%. Защо? Европа да не са в 19 век. Да повторя ли? Машините, за съжаление... Ама в Европа може да се гласува и в Съединените щати, също в останалия свят, и дистанционно, и електронно. Не във всички държави. Всеки различно си избрал. Въпросът е, че има и друг вид гласуване, а ние за това спорим. Току-що ми казахте още една легенда. Коя легенда? В Европа, електронно, както се казва, по интернет, се гласува в държавата Естония, 1 милион избиратели, и в 3 кантона в Швейцария, още 1 милион избиратели. Така че... Но има държава, където се гласува и по почтата. В северните държави, да, гласува. Еми, да. По 100 години се гласува по почта. А тук това може ли според? Вие приемате ли го тук? Това добре ли е, например, за българските? Особено, ако променим конституцията и да падне тайната на вота. Гласуваме. Но с машини не може. Не, че не може. Напротив, много хубаво, нека да може. Аз само казвам, че го няма. Не, вижте, аз говоря само с факти. Никакво лично отношение. Нито ги обичам, нито ги мразя машините. Просто с това нещо в Европа не се гласува. Но те се превърнаха в голям проблем. Включително и днес на зрителите, които са наблюдавали какво става в пленарна зала около избора на председател на ЦИК, то цяла сага. Остана усещането, че досегашният председател на ЦИК Стефка Стоева си тръгва точно заради това, че правителството и ЦИК си опитват то горещ картоф да си го прехвърлят един на друг отговорността за машините. Значи аз мога да отговарям само за себе си и за дружеството, което представлявам. Нито отговарям за правителството, нито отговарям за политическите партии. Така е. Но като наблюдател от страни на процеса ми е любопитно, как според вас тълкувате този факт, че първо мина срока, в който да се избира председател на ЦИК? Дълго не можеха да намерят. Най-накрая намериха кой да оглави ЦИК. И какво? Много, господин Андреев излезе и каза, много ви моля. Вижте, да бъдеш председател на ЦИК в момента е много неблагодарна работа. Защо? Заради машините ли? Главно заради машините. Защо, когато кажем, че в Европа няма машинно гласуване, не питаме защо го няма? Защо? Защо в Европа гласуват с хартии? 99.5 от Европа. Кратки отговор. Защото какво? Защото може да се манипулира вота. Добавям всеки път. Там, където имаш машини, ги махнах. Да ви кажа в Холандия, що ги махнах. Казвайте. Нали, Холандия е хубава технологична държава. По две причини. Първо, защото се манипулира вота, и второ, защото няма тайна на вота. Добре. Това са холандските причини. Бърз отговор на въпроса, готвят ли се някакви сценарии за служебна победа на предстоящите избори? Това е въпросът политически фантазм. За манипулиране. Фантазм.
Айде да помня още едно нещо. От четирите парламентарни избора, които ГЕРБ е спечелил, той нито едни от тях не е организирал. Нито един път не ги е организирал той. Що и това се забравя? Най-голямата победа на въпросната партия ГЕРБ 2009 година беше организирана от господин Станишев. Изборите бяха организирани. Така ли свършваме разговор? Така. Добре, че няма и време. Няма. Професор Михаил Константинов, със сигурност темата ще продължим. Темата е интересна. Професор Михаил Константинов, благодаря за този разговор. Така се разделяме. Следващата седмица с вас ще бъде Надя Обретенова. Довиждане!